И какво става, хора, аз съм Venus 27 и от Venus TV съм, вече така ми се казва канала. Исках така само да се пробвам да си го сменя някакси, но после исках да го изтрия нещо, YouTube ми даде фейл и щях да полудея. Просто и сега трябва да съм с Venus TV, докато го оправя. Фак! Бах ти крива съм са, бе, пето. Фак! Май това е си крив. Гледайте, аз бълъка. Искам само да ви се извиня за това, че не качвах клипове. Само стримове имаше, а последния стрим беше в понеделник. И се извинявам за това. Просто... Добре, загрефата свършва. Пуп! Добре, матчът започва след 3, 2, 1, let's go! И така. Искам само да си взема Desert Eagle. Отивам да снайпам хора сега. Да копипействам от Готик. Между другото, може би ще има нови поредици, защото ще си взема нови игри в Steam. Кефете се, аз ще си взема нови игри от Steam. И аз мисля, искам само за 20 съба да ви благодаря. Все още не са 20. Но you piece of shit. Все още не са 20. Пак ще кажа. Са 19, но един съб ни трябва, за да достигнем до 20. 20 съба е добре. Оп. Това е добре. Също. Прецаках се, знам. Защо изобщо го взехме? Има як скин. Така че оръжие извинено си. Така, може би има някакъв тяхната база, ама трябва да дефизваме бомбата, ако изобщо целем. Айде! Добре, сега гръмва бомбата. Ето, казах ви, че с Desert Eagle е по-добре. С дигалчето е по-добре. Но аз се прецаках. Изкушиме скина, просто няма какво да направя. Динка е експлозивна. Автомат, ще вземе това SMG, бизон. Бидон за ракия. Така. Айде бе, fucking shit, съм си кръв. Добре, саме пази, сакат. Пуф. Сега, каква е другата ми граната? И пак губи той, бе! Аз му свалих половината хелт. И на нея му даде кила. Фак! Знам, че съм нуп. О май гад, бах тяки скин. Не чак толкова як, но все пак е скин. Мистериос, Феникс. Бизон на Venus 27. Ма това ми взима бизона, бе. Сега нека ти, защото си крадец. Никой не прощава. Ще се радвам, ако успее Team Fortress OBS-а да ми смогне на Team Fortress. Не можете да ме разберете. Не да ми смогне, ами е на много малък екран, когато снимам на Team Fortress или стримвам нещо, не знам какво се случва. Но ви обещавам, че има Team Fortress, ще го оправим. Да, защо го хвърлихме? Печели постижението награда за участие. Леле, бах ти постижението. Пуп. Може терорист. Пуп. О май дейс.
дейс. Това какво е, плешкар? О май гад. Това ще бъде трудно. Така, стой тук, бе. Ама ето я бомбата, бе. Аз ще седя тук. Те не знаят къде е бомбата. Нали? Ама тук е най-якото место да ме убият. Ние тук всички са полицаи, пак се целим. Така, някой тук трябва да пази бомбата. Save the bomb! Окей. Размени за Фамас. Аз съм с Фамас. О май гад, кой има важна? Това просто не трябва да се случва. Така. Ето тук. Fuck you, бро. Fuck. Run. Много малко хелт. И защо съобщо ме убиха? Мегатрон. Елитно снаряжение на Stormtrooper. Между другото, ако искате да... Дайте ми зор да играят, да си оправя Team Fortress, ако ви се гледа на Team Fortress. Игричката си е гледана. Нищо, че е стара. Тя е, мисля, че след CS Source направена. Сега взимаме си Desert Eagle, гранатка и тея, автомати. Ето, защото макефи. Нищо, че е най-слабия от всички. Все пак и кефещ USPS. Не благодаря. Не благодаря. Този път скина няма да ме изкуши. О май гад, то щях да е отделна, ама аз съм тъп. Бе. Добре. О май гад! What? Как ме нацепи, бе? То сигурно. Пичуе. Така, охо, няма как да откажа на това. Аре бе, какво стана? И се прецаках отново. Но, кой го е грижа? Fuck you, е! О май дейс. Ей сега. О май гад. Що не мога скача, бе? Ето. Да, само да не ме троне. Фак, копеле трона ме. Rape Train Stormtrooper. След малко ще свършва епизода. Кънта террорист Twin! Е, бебе! Тая мишка е бахти до врата. Така, Кен се присъедини към терористите. Welcome, Ken. Ама знаете ли какво? Защо си взимам те оръжия? Защо не взема това? Fucking shit! Значи трябва да си останат така и така. Динка и експлозивна граната. Забравя да кажа, щупете лайк бутона, както мен ме чупят на CS. Така. Ето, ще има още един рунд. Като за втори епизод още съм нуб, не играя много. Вие ще кажеш, ама ти на всеки стрим, който ми гледа стрима или иска да го гледа, пак ще кажа, отивам и в канала там, дет стримам и там си има записки в YouTube. Нали, там си има записки, цъкате и нямате право да пишете. Имате право да пишете, но аз няма да го прочита, защото не съм стрима. Ще гледате записи от стрима. Там дете стрима. И така. Като цяло, идвайте да гледате стримовете. PLS. Защото идват петима, най-много 10 човека, които дойдоха в първия стрим. И така, елат да гледате стримовете. Ама да се върнем на мисълта. Така, идвайте да гледате стрим. Гледай са,
Фак. Вие ще... Добре, нека пак се върнем мисълта. Сега ще кажете, ама ти на стримовете само CSGO играеш и Minecraft и такива работи. Ами да, играем по някакви там 10-15 минутки. И стримовете са ми към 1-2 часа. Не са нещо особено. Но се развивам. Все пак, фак, не трябваше да правя това. Fire in the hole. Но ме кеф как каза това. Мръшляк. Fire in the hole. О май гад, аз съм крив. Така. О май гад, той е мой. Бомбата е тук. О май гад. Заслепяваща. Като отмине смолка. Чая да не ми дойдат. Те оттам. Пип. И къде точно се флашна? На най-хубавото място. Ей там. И мен му биха сега. И така, казах, че това ще е последния рунд, но след този ще ми е последния рунд. Не съм нещо особено на CSGO, аз съм нуб. На 1.6 бях по-добър, но CSGO сега направя на по-рална. И така, шот! Добре, ей това е. Добре, хоп! Ниба, не бе, защо? Фак, сфамас ли е бе? Защо не вземеш пищачето е? Хаус Жокер. Фак бе, те един час не могат да се убия, вече ме дразна да е. Браво бе, Жокер бе. GG guys. And win this round. Така, так. И сега. Това е последния рунд. Надявам се да убия поне някой, да не съм... така, без нито един кил. О май дейс. Много чест. Ей, това е. Амено! Fucking shit! Как така е? Той е... Какъв е? Какъв е... What? Просто... Добре. Това беше от мен, Вена за SM, ако ви е харесал клипа, как ме разбиват. О май гад, поне имам един асит за накрая. Но пак съм последен, но се тая. Ударете му един лайк, ако ви харесал как ме разбиват. И ако искате да си купите CSGO, заслужава си. Вижте този клип, вижте как изглежда. Не само тая мап, която CS да играете, няма само една мап, но дъста е оригиналната. Ударете лайк бутона, съб, ако искате, разбира се, за да станем 20. За което много се радвам. Първоначално бях с 2 абоната, но за тези, които питат различни ютубъри, разни ютубъри, как да пробием, как да станем известни. Ами, аз не съм известен, но ви казах, че ми се увеличават събовете, защото преди бях с 2 абоната, но качвах редовно. И, нали, тръгна ми канала, бях с 2-3 абоната само. И, нали, не се отказах да снимам и сега са 20. Само да ви кажа, о май гад, доказахте гледната си точка. Добре. И, бай-бай, гайс. Чайте само, искам да направя една глупост. Искам да направя само една глупост. Ей да направи това. Така, оставяме на 30, ходиме си. Казах, че това ще е последното, но искам само да ме убият и да се смирясам. Да свършваме клипа и ще направим и така. Grenade out! Добре. Айде, чао, ще се видим. Когато се видим. Палко.